Как изкуственият интелект променя България? Това не е просто поредната технологична мода, ами напротив, пълна трансформация на начина, по който работим и създаваме стойност тук на нашата почва, в нашата скъпа държава. Вижте фактите. В София вече работи така наречения Insight. Първият по реда си институт в Източна Европа, който привлича топ учени от цял свят. Всъщност, над 100 български стартъпа вече интегрират изкуствения интелект в медицината, в логистиката и в образованието. Ние не просто ползваме изкуствения интелект, а буквално го създаваме. И аз познавам лично такива хора. Макар България отдавна да е технологичният лидер на Балканите, с навлизането на изкуствения интелект при нас се разкриват мащаби и възможности, които могат да ни изстрелят не просто в балканския сектор напред, а в световната сцена. Страната ни има исторически шанс да бъде лидер, а не просто последовател. Бъдещето не е някъде навън, а се кодира, хубава метафора, тук и сега. И всъщност точно за това е важен въпросът: